Искам да ме видиш колко бързо те забравям. Много несериозно за се и те приземявам. Ако друга теб те иска, мястото си давам. Колко съм била красива, много масно почваш. Думите те бива, а на действия изобщо. Много преди тебе плакаха и ги отчаят. Казвам ти го само края си, да си го знаеш. Да ме гали, има кой е по-добре от тебе, знай го прави. Много знаеш, доста скъпо ти излиза с мен да си играеш. Да ме гали, има кой ела да ти покаже как се прави. Много знаеш, да не си ме срещал, мене ще си пожелаеш. Номера нали ми имаш, да ми го изтриеш. Къш ми те за мене страда и знам ще се